Здравейте хора, аз съм Вълчев и тук с моя приятел Йони. Имаме нова топка, ама малка е мръсничка, защото тук я ритахме. И сега ще спробваме нея. Кажи я, братле. Тази топка е по-здрава. Само че е мръсна. Как казвам брата Вълчев? Това е шампионска лига. Нова шампионска лига, извинете. Малко имам кашница. Пазим да това е мръсничка, захните да не ще наши. Изкараме два пъти, но както виждате нищо няма, само е мръсна. Да, да е ретна. Ще ме даваш, чуя. Хубаво, че не вляза при войната, дето. Айде, Йони, дай. Няма да свиеш. Че да я си имаш? Сега ще ви покажем къде е топката. Да тръгваме. Чакай. Моя брата Вълчев. Това е тази топка, сега приближава. Сега вече го приближих. Сега в момента за истината. Къде е топката? Чак там си ми. Къде е? Това дали е влязла в някой казан? Не е влязла. И ето е топката. Което е много малко. Тя ми долу бързо. И ето го, както винаги. Ще е нас колева. Нас коле. Е така, Йони, вчера спуках топката, както да ви кажем. Да ви кажем как аз държах, ако да се гледа клипа. Клипа, извинете. Изведнъж топката гръмна, клипа много смешен. Как гърми топката. Извинете, ма клипа ще го качим днеска, защото нещо се провалил. И ви се пробвайте да направите топка, която да запръчава. И който иска да направим клипчета с мен, да говоря на коментарите, да пита къде живея. Който иска да направи клипче, къде живея, да напише на коментарите. Ама не ли знаете колко често ще ритаме, ще правим клипчета, защото ето са, защото по Йонито по-рядко идва. И сега... Ай, чакай се. Чакай. Дай да ръжне. Кой бе? Аз не към. И виж, сега го пречи бе. Сега гледайте Даниел. Пило и топката излета, това е мазния му шут. Не е мазен. Кой говореше там горе да му е ба мамо? И още един мазен шут. Който иска да играе с мен Майнкрафт, да ни напише в коментарите. Който иска да играе с вас Майнкрафт, да напише в коментарите. Тази нова топка. Ние случайно може да си напишем на нашия случай. Аз съм медицински. Папе! И аз. Да, добре, ма. Съм си го направил от един сайт. И той отново изкара! Също го снимах как изкарах. Да, снимам го. Къде теже? Колко е дълъг клипа? 4 минути ще е. Не знам, че го кажеш при целите хора. Мати да е, мама. Уважаеми зрители,
да ви кажем. Ако сте гледали Михайла, някой от Софиянката, тя направила клипче през 2009 година Дупи за милиони. Дупи за милиони. До мен не ми хареса, защото тя е бахти курвата. Вярно е, потвърждавам го. Тогава бях от тях. Баси и курвата, кой знае колко са. Ама това не съм го гледал. Това не съм го имал. Знам го. Аз съм гледал това. Това е баси курвата. Вай, да, и Това много е правилно. Майко, вижте къде е, бе. Вижте къде е тази топка, макар че ритнах ето там, покажи. Ето там е ритнах и е дошла ето тук. Това въобще не ми е мален, защото както видяхте, топката беше почти на земята, беше само се топнала. И сега следва да я демонстрираме. Сега аз това празно ще демонстрирам топката така, това да бъде. Но извинете, уважаеми зрители, шит, ако сте видяли номера, може да е Смешен номер. Ако някой ми се смее на номер, да еба проститутката. Че да еба малка зама. Кой ще избегне, майко? Никой. Вие си има клипче през 2009, нали? Да, бе. Тя кой знае колко си. Тя вижте, не е през 2013 година, в 3 или 1 или 2 януари, Михаил отново яде. Не, по-скоро тя яде през 2013 година. Тя яде, качват клип там. Тя почва много гадно да се оригва. Тя се едно, че наистина е мъж. Чакай си да футбола се огледам от няколко година хора като да баба. Който е, То след. Абе, кокалка, къде е, ей! О, че дигнал това. Сега следва големия момент. Искам един ударване към мен. Сега. Моят приятел Вълче стреля, но той не иска да го гледате, за да видим се смети на номера. Ако искате да знаете, да не го пиши motherfucker. Сега ако целя тази тръба, дали ще успия? Внимай как държи, държи нормално. Така. 7 минути. И той удари отстрани. Има 3 опита. Трябва да оцели тръбата. Малко под тръбата. Браво, мой приятел Вълче 26. И само сега последният шут. Трябва да оцелиш тръбата. И ето както видяхте, той не оцели тръбата. Ще му дам само още един шут. Стой! 3 опита. Аре, добре. Аз съм 5 опита. Аре, дощо. И не успя. Майка ти! Геймър се, няма да го кача. Добре, я да стигам. Стикам си. Зак. Добре, ай, няма правя така. Обеща. Браво, оцели тръбата, както видяхте. Има още 2 опита да оцели тръбата. Сега не е оцели, но преди сега път, ако не сте взяли, е оцели. Още малко тръбата се мърда от удара. И пак оцели тръбата, уважаеми зрители. Има още 2 опита. Този път да оцели тръбата, но имаше още малко си да оцели. Последен опит. Последен. И той пак оцели малко над тръбата. Аре, ще му дам един бонус. Стреляй. И оцели пак стената. Не от тръбата. И така, уважаеми хора. Уважаеми зрители. Ах, майко. Уважаеми зрители. Уважаеми хора. И
И така, за сега ще довършим клипчето. И така, почвам до последен удар. 10 минути, чек, 10. 10 минути. Аре, чао хора, до нови срещи. Някъде към около 5 часа може да качам клип. Не, може повече. Айде, уважаеми хора. Уважаеми зрители, Зрители. Та-та-ра, ай, чао.